И здравейте хора, аз съм Xprog, а вие сте за поредният епизод от Warcraft. Знам, че в последно време се снимам само на Warcraft, но за сега това ми се играе и това ще снимам. Сега сме между другото на спаун, тук имам ли запалка? Окей. Както знаете, в предишния епизод бихме дракона. Ще кажа динозавъра. И скоро качих едно клипче, в което казах, че ще има стрим. По-точно на 24-ти трябваше. Но така и така нямаше стрим, защото нямах нет на компа. И затова се извинявам на хората, които са очаквали. Сега тук ми каза Redstone и Iron 2 лаписи го 3 Diamond Emerald 4 What? То печала нещо прави горе. О, това е яко! Между тази къщика е много яка. Тук сигурно някакви шопчета си прави пича. Много ме кефи наистина. Супер. Comics Home Village. Сега съм на спаун. Между другото, виждате, тук вече съм застроил. Това е шопа за кол на тонката. Там тя другите шопове. Между другото, мисля да ресна и да си махна минималка, че ми лагвам. Колко чънка съм? 7. Да, чакайте само да видя там как е положение, защото видях, че е доста гадно станало. Тук трябва да оправя. Виждате, кабелстон са сложили, какво ли не, само глупости правят тия момчета. Да, хубаво. Ролбакваме. Тук сме и да, като цяло много порази правят хората. Но what the fuck, бе? Тук вилджерите всички са си тук, не се. Да, ще си ресна Майнкрафт. Така хора, вече сме в следващата част от епизода. Само се мълчам, който че ги усилих. Добре, искам да ви покажа някои неща нови. Точно за хората от сервера. Между другото, тук портала ще го правите като го изгаси някой гаст. Искам да ви покажа фермата, която аз направих отдавна, доста отдавна, но вие не знаете за нея в сервера. Която е, ето по този път тръгвате. Това е Guardian Farm. Нали, там бях направил една, но след като сменихме това, знаете, всички от сервера се махна. Ето сега тук минавате и виждате, той е там, така го кажем, мост. Или нямам си идея, както искате го наречете. С Night Vision съм. Не знам, просто им падна от една вещица един Night Vision си го такова. Но няма значение. И ето, качвате се тук нагоре и след като стигнете до тук, продължавате натам по тунела, който всъщност не е много далече, но не е и близо. Сега ще стигнем след секунда. 300 блока мисля, че 200 беше. Много е близо до моя портал, между другото трябва да си прокарам пъти до моя портал, защото там е сигурно половината път. Да, ще направи друг тунел. Моя портал за спауна. И ето тук вече излизаме на местото. И ето аз съм направил портала. Guardian AFK Place. Тук е AFK местото, което като искате да си фармите, седите AFK. В смисъл. Бълнаха се порталите. Трябваше да ви портнем горе, но няма значение, ще го оправя после. Тук вече е за да си вземате нещата. И ето долу в тия честове.
си взимате всичко, което е паднало от вашето седене в камо. Може да слезете тук по тия стълбички. И така сега не се спамва, защото трябва да сме горе само за да се спамват. Виждате, да, като цяло съм направил всичко. После ще фиксна порталите само, че... Или... Просто... Ще спирам единия. Няма си идея, ще го правя. Ще се оправим. Сега ще ме спомня сигурно на другия портал. Мисля, че... Който трябва да е. Да. Ето тук би трябвало да се влиза за този портал. Ето тук загоре. Но... Нещо са се бъгнали. Нищо ще го правим. И вече тук се прибираме. Сега мисля, че тук някъде също беше също беше и фермата, която... извинете, за паузата, просто без искам. Също беше горе фермата, която аз направих за уидър глави, за която също никой не знае и чаках епизод, за да ви я покажа. И... да, като цяло. Този епизод пак ще показваме, естествено. Винаги има нещо, на което да показваме на мои паранормални епизодчета. Само, че... фермата беше далече. Затова ще скипна просто, за да стигна до там и това ще се върна. И така вече сме близо. Само нямаме тук това мощче, кое е здраво. На всичко е точно. Искаш ли да направим спал? Припи арена. Мислиш, че искам. Хубаво. Ето тук се качвате за фермичката. Координати. Вижте тия хора, които играят в сървъра. Между другото много е тъмно, съжалявам. Няма си идея. Що? Ето цяло е това е фермата. Виждате, всичко се спалва и то по много. Ето сега ще опитам да взема някоя главичка. Ето, дропна на глава. И като цяло ето така се фреймата. Много добра фермичка стана. Само там не знам, за какво ще имах такава стомена. Ела бе. Това не даде. Виждате, за съвсем кратко време се спалнаха и даже ми даде друга глава, което наистина е адско. Много яко. Много време съм прекарал тук да я направя, но все пак съм я направил. Добре, авиа, само че тия близо не съм се посадил. Звука сигурно не е ужасен. Съжалявам. Окей, махаме се по-бързо. Сигурно се чуете, тук имам толкова много ендерперли. Имам толкова много ендерперли. Защото сега ще се запътим към следващата част от клипа, която е нашата ендер ферма. Като я направих по-скоро аз, повечето. Но не мисля, че ми помага и Сълбътле, и Уиликстър, както и мистер Файер Гъма, нещо такова беше. Сме я направили. Като цяло няма да скипвам, защото искам да ви покажа пътя към базата си, какъв съм го направил. Защото в смисъл не е довършен и исках точно за това да пусна стрим, за да го довърши на стрим, да си го правим там, че ми трябват материали и като цяло стрим ще има някога, скоро ще я обещавам, защото го излагах малко, но нищо. Предвидявам се, че ми е изключен микрофона, направо ми прикри. Нищо ми няма. Окей. Сега тук ми е стария път. Тук между другото е станало като... не знам като какво трябва да поправя. Или ще накара някой да ми рубува. Добре. И ето това сега тук е пътя за къщи, който всъщност не е готов. Тунела. Ето го. Трябва да направя таван. Мисля, че доста добре се получи.
Сега ще ходим само до баста да останат тези неща и се връщаме към Менда. И ще е много хубав път. What? Моля? Какво е това, бе? Малък подарък за дето умря. 4-5-4-360. О май fucking god. Това човек даже не съм го предполагал, че мога да ми направите подарък. Благодаря. За всякаква. Protection 4 unbreaking. Protection 4 unbreaking. Protection 4 unbreaking. What the fuck, брат. Ти си Господ. Ти си Господ. Благодаря. Къде отиде блокчето, бе? Ето го. За ся ще го става. Фермичката, която правихме миналия път, мисля, че Chicken Cooker има нов. И тук главата дракона съм сложил, крилцата съм в мене. За какво знам тук и аз не знам сигурно. Уидър скелетън. Така, тая главичка да остане. Така. Имам вече две глави. Сега отиваме в Енда, който там имам също да покажа нещо яко. Ще завършваме с епизодчето. Ще ви предупредя само други път, кога ще има стрим. Енда е много близо до мен, между другото, портала. Ето го тук. Тук, много гадно така, като се подпалиш. Сега ще съберем малко хороси. Тук виждате, направи го така малко декорация. Не е кой знае какво, между тук има нещо. Мендинг книги. Хубаво. Ето, тук вече сме на в Енда. Както виждате, абсолютно целият енд е слабнат. Слабнал съм го, защото слабнали сме го по-точно с главно аз, Уиликстър и Тонката, които като цяло по-голямата част го направихме ние от този енд. И сега ще ходим първо до втория енд, тогава ще ходим да ви покажа там това. Как беше? What the fuck, тук човек е направо грабено. Само трябва да запазя пелички. Искам да взема малко хороси. Имам ли блокове? Ох, имам, супер. Добре. Тук ще се кача, ще взема тия. Така. Един вече. Хубаво де. Да, фак. Така, 4. Тук стига за са. Ще го фана. Окей, всичко точно. Ще му вземем нещата. 3-4. Тук има по-ниски, между другото. 6. Ще събера 10 и ми стигат. Така. Също така. Няма да махам вече тия коли. Ще го махна някой. По-скоро ще го махна по-късно 9. Ето 10. Добре, да се махна от този енд. И нека да ходим в енд фермата, тъкмо че нямам пелечки. Ще си взема малко перли и това оставяме тук. Между дай свалилко си тук. Да фак, имам дървени брави в мене, не знам що. Но... да. Така. Уоу! Тук трябва да направим по-голяма платформичка. Защото се изплаших, между другото. Че бях паднал, като в предишния епизод, че има ц и ще стане мазало. Ще садна, най-вероятно ще напусна сървъра.
и се оправят без мене. Нали естествено, шегувам се някъде да си напусна собствения сервер. О, сега тък му ще кача малко левел. Мисля, че не работи. Между другото, сериозно не работи както трябва тази фирма. Дайте, сега да ви разходя малко. Тук виждате, съм сложил малко често. Тук са. Често е само за ендър перли. Никой да не надписва, само перли се слагат. Енчантинга е долу, не на спирката. Това съм написал. Това е моя честа с тонката, който той нещастика го е напълнил с ендър перли. Мерси, тонка, мерси. Тук в ендър честа да си го нафулкам с ендър перли, така малко. Окей. Добре. И тук вече долу е именно макс гадене на мен. Често рума, който тук само за перли, между другото остават ли? О, да, остават. Има много перли. Адски много перли. Оу. Това тук почти е пълно. Трябва да правя нов често. Не, бам се няма правя. Тук енчантинг. И да, не се съвърши. Така хора, вече съм си в нашия портал. В хома. Сега, искам да ви покажа нещо, което мисля, че не съм показал. Не, или го показах. Всъщност, може да ми кажете в коментарите дали съм ви показал Iron Golem фермата. Или не съм ви показал Iron Golem фермата. Защото трябва да съм ви я показал. А ако не съм, става лошо. Много... дайте да махнем това за края на епизода. Лак. Лада пак лак. Не бе. Окей. Надявам се да го фана така всичко. Не, няма го фана. Правим така. Ващаме го цялото, махаме го и мерси на C4. Това звучи като бомба, човек. C4. Нали така беше? Мисля, че да, сега ще видим пак. Като го махнем. Пускайте кандидатури сървър. Нали ще да стримаш вчера. И да, като цяло ще ви кажа тест така, кога ще има стрим. Като заговорихме тук с стрим след този печага. И да, между другото това е всичко. Нямам какво друго да ви кажа за епизодчето. C4, да. Събрах ли ги? Мафакин го точно до слотче. Да. Като цяло, това ще е всичко за епизода. Надявам се да ви е харесал. Дали са ви харесали новостите, имам нов скин, между другото е така, като ми гледате. Нов скин! Нов машина! Сега трябва да си взема нещата. Е така се прави. Окей, чао!